Очаква се в най-скоро време да бъде сключен договор с фирма-изпълнител за дезакаризация на най-посещаваните зелени пространства в града, като се започне от дворовете на детски градини и училища, парк Свети Георги, Центъра за защита на природата и животните и други. Тревните и цветни площи, които ще бъдат третирани, ще бъдат обозначени със съответните табели. Голямата пролетна офанзива продължава с почистването на улични платна и тротуари от натрупаните зимни наноси, както и с кастрането на клони. Създадена е група от общинското предприятие Устойчиви дейности и проекти, която реагира на всеки получен сигнал, като се започва от най-опасните дървета, съобщават от местната администрация. Много преписки по сигнали на граждани са натрупани с годините и едва сега започна поетапното им изпълнение и се изпълнява по график, допълват оттам.